следващ кандидат, ќе избрише Кенли од историјата и ќе се запише во неа за секогаш. Кандидатот Рики Ба. Здравей. Здравей. Почне ни изпеваш ти. Ще ви изпея еден много як хит. Добро, почни. Give me that, baby. I wanna be your baby. You mean no mistake? Are you serious on me? Baby, I'm a demon. Call me you without. I wanna be your fun of being your. Baby, I'm a demon. I wanna be. Give me that beauty. I want a baby there. Are you me no there? This is on a train. Baby, let me give me a you. Толкова? Толкова? Еми, обаче, не знам какво да кажем. Това беше много страхотно. Ти продължаваш напред. Тази песен, как се казва този парче? Give me that. Как? Give me that beauty. Добре. Значи ти продължаваш напред, дойде да си вземеш червения лист и ще се видим в София. Yes. С теб сме. Рики Бе. Ао, ао, много ми благодарен.